Здравейте отново, вие сте с Crazy TV и мен Стойко Якимов. Днес ще поговорим за това как да си направим надпис или така наречения Title Manager на Edius. Нека да стартираме нашия проект. Отново Standard Definition. Да го кръстим Title. OK. Title Manager или общо взето как да си направим надпис на нашия клип. Първо нека да отворим някакво видео, без значение какво е. Това е пример. Да речем, че това ще бъде нашето видео. Нека да го реснем. Така. Желаем само тази стъпка. Добре. Out. In, out. Да сложим примерно някакъв ефект. Така. Video Filters. Blur. Нека да го засилим малко. Така. И първо, нека да обясним нещо. Title или надпис може да се слага както на видеопътека, така и на специалната за него Title пътека. Разликата е тази, че ако сложите вашият надпис на Title пътеката, имате специални ефекти, които транзишъни и ефекти, които са за Title пътеката, които са специално за текст. Тези ефекти за текст, които виждате тук, не може да ги ползвате, ако сложите тайтъла на видеопътеката. Тогава може да ползвате видео транзишън и всичко останало, тогава, което е за видео. Но нека, примерно, да сложим нашия на Creating T1 Track. Един вид. Направете вашият надпис на пътеката за надписи. Да, съгласни сме. След като се съгласиме, се стартира така наречения Title Manager. Така, ето. Това представлява Title Manager. В горната част забелязвате менюто. Бутоните. Съответно, ляво са инструментите. Safe Area е външната зона на Safe Area е за графика. Вътрешната зона на Safe Area, в случая ние сме фиксирали малко по-голяма, така че може да излизаме от нея, да речем, примерно ще ви покажа някъде до тук. Вътрешната е за текста. Ако вие не гледате вашият готов продукт на LCD телевизор или плазмен телевизор, а на стандартните стари телевизори, които са с кинескоп, ако изкочите повече от тази линия, вашите букви ще изчезнат, ще се загубят част от буквите. Затова спазвайте ограниченията. Ако не е включено, Safe Area се включва от този бутон. Когато избереме текст, в долната част се появяват готови темплейти. В случая показвам Стойко. Решаваме, че искаме да е този вид. Или този. Това са така наречените готови темплейти, които вие можете да използвате. Но може да си направите и сами. В случая, ако избереме image, че ще вкарваме image, се появяват автоматично, както забелязвате, готови вкарани шаблончета, които може да ползваме, но може да си импортваме и изображение от нашия хард диск, което сме свалили предварително, направили предварително, запаметили предварително и така. В случая решаваме, че искаме това да ползваме, маркираме го, хващаме, изтегляме и казваме с каква големина ще е. И ето в случая си направихме земно кълбо. Сега мърдаме малко този надпис. Да. Всеки един елемент от Title Manager може да бъде подреждан в заден план и преден план. В случая този искаме да мине в заден план. И му казваме Layout, Order, to Bottom. И автоматично той минава в заден план. Съответно, както виждате, като маркирате обекта, може да бъде намаляван, скелван, с променена резолюция да бъде по-голям, по-малък. Ето в случая искаме да го разтеглим леко и да не бъде този. Сега, от тази част, дясната, както забелязвате, е пълният контрол върху вашия елемент, който сте избрали. В случая Text Property, понеже сме избрали текст. Но ако кликнем на графиката,
се получава Image Properties. Обаче, ако кликнем извън двете, се получава Background Properties, което нека да започнем от Background Properties. Title Type може да бъде стил, rule и crawl. Нека първо да направим стил, после ще ви покажа останалите. В случая решаваме, че ще променим цвета на текста. Първо, нека променим неговият шрифт или фонт, както ви е по-удобно. Така, решаваме, че трябва да е италик. Решаваме, че не искаме да е такъв цвят. Искаме да е нещо много важно, преди да продължа. ERE Warning е предупреждение за цветовете. Значи, ако направите един цвят прекалено ярък, както забелязвате, се появява удивително, което означава, че в момента, в който излезе на телевизор, на монитор, телевизор, този цвят ще изгори, ще започне да трепери, да ври и така нататък. За да избегнем този вариант, нашите цветове да се развалят, да се размажат, да се слеят и да станат като на без фокус, кликваме върху ER Warning и забелязвате какво се случва. Съответно, това е лимита, в който нашия цвят ще изглежда добре, когато излезе на монитор. За това винаги активирайте тази функция, ако не искате да имате проблеми с цветовете. Ето в случая. Ние активирахме и сега вече може да си изберем цвят. От готовата палитра, съответно цветовете са по-ярки, както забелязвате, пак излизаме. Затова, когато е активиран, кликваме в най-горния край, ето, и ще го активираме или местиме съответно най-долния. В случая избираме този цвят. Маркираме изображението. Не ни интересува бордър. Решаваме, че искаме... Няма да слагаме бордър. Искаме да махнем бордъра на текста. Добре, няма проблем. Ще махнем бордъра на текста. Или бордъра на текста, съответно ще го направим сив. Да, в границите сме. Така. Сега. Да речем, че искаме да си направим нещо малко по-раздвижено. Примерно, ще си направим табела. Така. Layout, Order, Bottom. Вземаме текстът. Тук. Решаваме, че това ще бъде какъв цвят? Хайде да речем оранжев. Но тъмен. Това решаваме, че ще бъде черен цвят, но няма да е прозрачен. Layout, Order, Top. Layout, Order, Bottom. Не желаем да има бордър. Shadow. Не желаем да има. C, Ctrl-V. Това решаваме, че ще бъде само че там. И ето един пример. Save. Ето пример как си направихме статична табела в нашия Title Manager. Показвам. Така, нека да махнем индикацията. Ctrl-G маха индикацията, която е на дисплея за таймкод и звук. Ето в случая забелязвате нашето изображение. Така. Сега решаваме, че искаме да направим крол. Добре, казваме пак, че искаме да бъде на трак T1.
Докато не сме активирали нищо, му казваме, че искаме да е crawl. Left to right. Добре. Ще избера директно от Google. Само да видим къде се намираме. Така. Примерно решаваме, че влизаме в и ще си копираме готов текст. Да речеме, ето от тук. Някоя новина. Копираме. И пейст. Така, променяме шрифта. Не трябва да е толкова голям. Решаваме, че ще бъде... Не, нека да го направим голям. Нека да бъде 20. И да бъде Ариел Кирлинг. Няма да стане така. Добре, Ариел Кирлинг. Ариел Наро. Добре. Махаме бордера. Махаме сянката. И правиме текста черен. За да се отлепи. Съответно. Всички тези прозорци, които виждате тук, забравих да поясна, може да направите вашия текст да бъде от няколко цвята. Ето в случая нашия ще го направиме да бъде черно и сиво. И му казваме, че ще е от два цвята. Съответно променяме позицията, както забелязвате. Той стана черно и синьо. И сиво. Сега решаваме, че ще му сложим черна сянка, за да се отлепи се пак да се отличи от фона. И му слагаме черна сянка. Така, даваме, след като сме фиксирали позицията на текста ни, даваме Save и запаметяваме нашия crawl. Какво представлява crawlът? Сега ще пусна, за да забележите. Crawlът е, най-вероятно сте виждали в телевизиите този надпис, който текат новини и други информации. Телевизиите. Сега съответно над crawlът може да му слагаме и табелки и подложки, но нека да ви покажа първо какво означава rule. Create current track. Преди да сме маркирали каквото и да е, избираме, че ще правим roll. И съответно избираме посоката. Както за crawl, така и за roll може да изберем посоката, от която ще тръгва и в която ще спира. В случая избираме, че нашият crawl ще излиза отдолу и ще продължава нагоре. Добре. Съответно, за background може да бъде избрано видеото, което е отдолу, да бъде избрано бял цвят, черен цвят или изображение, ако имаме някое готово. В случая нас ни интересува видеото. Така, избираме си текст. Пускаме същия текст, който си копирахме и за да го направим да изглежда малко по-нормален, само че първо трябваше да маркираме всичко и да му кажем, че не искаме да е подравнено в центъра, а искаме да е подравнен в секунда, да е подравнен вляво. И стига толкова, да речем, че това е достатъчно за теста, за да ви покажа какво представлява. Фиксираме къде ще му бъде позицията. Даваме Save. И вече си имаме и Roll. Crawl и Roll. Ето. Какво направихме? Току-що. Направихме си статично изображение. Направихме си Crawl. Направихме си Roll. Какво е Roll? Roll е, както знаете, финалните надписи, които изтичат като Roll. На почти всяко предаване и филм. Но може да си направите и нещо друго. Сега, как се променя скоростта, както забелязвате в момента тече с една скорост, но, примерно, искаме да го забавим. Променяме duration с влачене или по-лесния вариант duration и избираме с каква продължителност трябва да е, примерно 20 секунди избираме. Избираме 20 и в момента, ако забележите, тече по-бавно. Надяваме се с тази кратка информация да сме ви били полезни. Вие сте с Crazy TV и Стойко Якимов. Ще се видим следващия път в следващия ни урок.